точка на това, може да се отрази зле на зъбите на детето кафето, като пие майката кафе. Знаеш ли? Не се знае, има едно специфично оцветяване, но за всичко това ще говорим след малко, защото сега ще наблегнем на красивата усмивка, за която трябва отрано да се грижим. Усмихни се, ето виж, личи си. Аз съм минала по този път, не самата аз, но с детето ми на теб ти предстои, надявам се да не се налага на Вая, но все пак трябва да си подготвена, да се запознаеш с всичко. Аз обаче стигнах до един извод, тъй като с дъщеря и Мари минахме при всичко. Шийни, брекети и така, днес имам прекрасна усмивка. И тя заедно с сина на режисьорката ни Тара ходеха при един ортодонт, който за мен е невероятен. Знам, че вие сте изключително доволни. Не мога да не го кажа, Ходор Факих, който обаче, освен невероятен ортодонт, е чуден човек. Стигам до извода, че хората с такъв произход явно са най-добрите ортодонти. Защото знам, че си поканила такъв специалист. Нашия специалист се казва Ирена Хасара. Здравей, Ирена! Аз те оставам да си говориш с Ирена. Специалиста по хубавата усмивка, както и вашия... Ходор Факих. Ето. Моля те, Ирена, със сигурност го знае, няма защо да... Така. Оставям ви, гледам с интерес. Здравейте, здравейте! Познаваш ортодонта на дъщерята на Гала и на нашия гост, който ще видим след малко. Исках да те попитам, наистина ли човек трябва от рано да се грижи за усмивката, защото това, което ние сме свикнали, че промяната в захапката, лошата захапка, я приемаме като нещо, как да го нарека, такова естетично. Нали? Не е толкова красиво. Обаче се оказва, че лошата захапка води до здравословни проблеми. Така ли е? Да, така е абсолютно. Винаги съм казвала, здравите зъби са, т.е. правите зъби са и здрави, кривите болни. Неминуемо при едно скупчено с зъби се увеличава трудното почистване, т.е. зъбната плака, която води до увеличение на честотата на зъбния кариес, оттам до възпаление на венците. От една страна и естествено лошата захапка води до влошено дъвчене, отхапване, хранене, което пък влошава от своята страна функциите в храносмилателния тракт и общото здравословно състояние на организма. Ти си ми донесла много и то интересни неща. Да. Те са за да видим по-късно шини и брекети или можем да покажем и такива нарушени захапки? Да. Какво? Можем да покажем абсолютно всичко. Ела да ми показваш. Сега, като нарушени захапки изцяло, в момента това са модели. Примерно, това е шиничка на едно детенце, което в последствие не е лошо, че се в момента нарушени. Чакай да покажем. Това е какво? Значи, това е една отворена захапка, която е с отстояние във фронта, поради един лош вреден навик, пъхане на езика в страничната област. Ние ще поговорим и за навиците след малко, ако искаш да преминем някакси натам. Какво значи проблемът в захапката да бъде открит на време? Говорим за колко е важно ранната диагностика, но кога е това на време? Най-важната е ранната диагностика в едно рано със зъби, да открием проблема, за да може да се отстрани своевременно. Тъй като винаги казвам, ранната диагноза, това е половин лечение. Примерно една обратна захапка в едно млечно съзъбие води до блокиране или спиране на растежа в съответната област. Долната челюст излиза напред, горната се ограничава. Абсолютно да. И влошаване на естетика, отхапване, влошаване, абсолютно всичко, което заради това винаги ранна диагностика. Водете децата си още след пробива на последния млечен зъб. Може ли да ни разкажеш по това, което виждаме в момента? До 7 годинки. За какви захапки говорим? Значи това е кръстосната захапка току-що. Ето това е. Да. Няма проблем. Добре. Какво е това? Това е една кръстосана захапка в областта на фронта. Тази захапка наистина в едно стабилно млечно съзъбие се налага корекцията с помощта на специални методи и приспособления, апарати, които се носят. Защото тук вече не търсиме подреждането на зъбите, на млечните зъби, а търсиме ортопедичния ефект, т.е. коригиране, правилното развитие, растеж на челюстите. Това е един много сериозен проблем. Държа да кажа родители, които видят децата си в този проблем. Все пак, като казваме на време, коя е възрастта, на която трябва да заведе детето на ортодонт? Първото посещение хубаво е от 2-3 годинки, най-късно до 7 годишна възраст. Това е много голям диапазон. Да, така е, защото от 2-3 годинки ние гледаме само кръстосана захапка или когато е дълбока дистална захапка с отстояние повече от 2 см. Детето има нарушен говор, нарушено отхапване, нарушено дъвчене. Няма как да се изчака в по-късен етап. Ирена, вярно ли е това, което казват, че в последно време драстично са се увеличили случаите на деформация
деформации при детските захапки. И според тебе на какво се дължи това? Ами една от основните причини, първо естествено е генетичната. Детето наследява едрите зъбки от единия родител, малките челюсти от другия, при което се получава едно зъбно-челюстно несъответствие. От друга страна, много е важно влиянието на вредните навици като етиологичен фактор. Вредни навици. И добре, родители, ако забележат тия вредни навици, не може ли да... Той не може, трябва да отида при ортодонт, да посети специалист ортодонт, имам предвид, за да може чрез определени методи, приспособления, ето смучене на палец, влиянието... Това са вредните навици. Категорично. Какво е смучене на палец, какво може да ти даде? Абсолютно е много сериозен проблем. 77% от децата, които са с вреден навик смучене на палец, в последствие имат зъбно-челюстна деформация. Какво правят? Се изглутват напред? Предните зъбки се изтеглят напред, долната челюст се изостава назад, получава се едно отстояние във фронта. Пак казах, не може да се отхапва, влошаване на профила, естетиката, изоставане в развитието на съответната челюст. Дори едно дъвчене на биберон в ранна възраст и в последствие отстраняването му дава възможност в последствие за образуване в последствие на един вреден навик, който в последствие пък дава Ти малко ме притесни това, че Вая само нощем е с биберон. Означава ли, че може да развали зъбите? През деня? Не. До една година по принцип нормално, но след една година вече ако продължи, вече става проблем. Ето тук неправилно поставяне на езика между зъбките също това е сериозен проблем. Това е едно дъвчене на... Нормално езичето стои зад горните централни резци, в областта на папила инцизива. Но много често децата при преглъщането интерпозират езика между зъбите или в страничните сектори, при което се получава една странична отворена захапка или предна отворена захапка. И ако не се лекува в последствие, се получава една скелетна. Прехапването на долната. Имаме ли такива, каза, че има на нарушени... На модели не, но на снимки ги имам. Да. Това е прехапване на долната устна. Да, това е също преразвитие на горния сектор, както тук се виждате детенцето. В последствие долната челюст, пак казах, изостава в развитието си и много сериозни проблеми. Значи, задължително трябва да се бориме с тези проблеми, защото те водят до нарушение на функцията на орофациалния апарат и в последствие... На кой апарат? Дъвкателното изцяло всичко, зъби, устни, челюсти. Добре, значи родители забелязва, че детето дъвче език, буза, палец. Да, трябва да се обърнат към ортодонт, за да получат съответните съвети. Има съответни методи и приспособления. Метода на убеждение също даваме специални миогимнастични упражнения за развитието на долната челюст, когато вече е създаден вредни навик е създал вече проблем. Ти имаш син на една година. Да. Забелязваш ли вредни навици при него? За най-голямо съжаление, да. Общо взето при него проблема е, че също родителите, ето това е много важно да го споменат, тъй като децата, които дишат през уста... Дишат през уста? Да, поради някаква причина, примерно, която е от органичен произход, примерно трета сливица, изкривен носен перегада или ентипроблем, задължително при тях, за най-голямо съжаление, долната челюст изостава или напред, т.е. преразвитие на едната от челюстите се получава, отворена уста и за най-голямо съжаление в последствие промяна на всичките функции. Трябва да се обърне естествено пациента към ортодонт, естествено ортодонта да го насочи да посети и уши, нос и гърло, за да се отстрани причината. При вредните навици е необходимо да отстраним причината, която е довела до проблема. Да, защото ние можем да лекуваме зъбите, да поставяме шини, брекети, за които ще говорим след малко, но ако вредният навик не е премахнат, категорично няма как да се върнат пак в изходна позиция. Дори да се излекува детето, пак се получава рецидив в по-късна възраст. Само да те попитам и ще поканя изключителните ни красиви пациенти, които съм ти приготвила. Може ли в много ранна възраст да забележиш ето на това дете след време, доведете ми го примерно след 2 години, след време ще има нужда от... Може да се прогнозира, така е, може да се прогнозира. Още на годинка-2, примерно, можеш да видиш захапка ли какво? Не толкова, но на годинка-2 не е толкова, в по-късна възраст, но има някои деформации, които могат да се прогнозират от ранна възраст. Аз сега ще поканя моите изключително красиви модели. Ето ги, те вече идват. Това са Ани, Ерика, Ния, Мия, Тони и двама кавалери си имаме, които са Дани и Филип. Айде малко, елате по-насам, какво така плахо? Здравейте, здравейте, веднага взимам микрофона. Нали знаете, където са камерите, натам се обръщаме. Така. Ирена, погледни
Доктор Хасара може да види най-красивите усмивки. Аз искам да се усмихна. Кажи ми сега с кой да започнем? Ето с тази млада госпожица. Ела, тук красота. Как се казваш? Ния. Ния, може ли да седнеш на това столче? На колко си години? На 5. Не те разбрах. На 5. На 5? Да. Доктор Хасара, вие сте, давам ви красива пациентка на 5 години. Какво правим в такива случаи? Направо с... Слагаме... Ето, погледни. Нека само да погледнем слънчице. Ерика, ти вече нямаш зъб. Красавица да погледне, няма нищо страшно, моите дете. Затвори. Да дигнем нагоре главата или как? Миличко, както да вчеш. Видимо е, че Ния има тенденция към една дълбока захапка и има едно зъбно-челюстно несъответствие. Категорично ще има проблем, защото отвори моето дете. Ето видимо е липсата на място, нали, първите как са вътрешно разположени, но при нея най-вероятно дълбоката захапка е от наследствен произход също, от един от родителите. Сега ще извика майката да видим захапка. Значи, какво е? Като цяло... На какво викаме дълбока захапка? Когато горните зъбки покриват много над половин клинична коронка долните. А при нея имаме тотално покритие. Стисни, милишко. Затвори моето дете. Няма да показвам. Сега, въпреки че имаме едно физиологично пробиване, т.е. повдигане на захапката по време на растежа, но при нея няма тотално да се повдигне. Добре, такива зъбки, такъв случай, какво каза дълбока захапка? Да, това след време, да речем с при нея какво ще се изчака, тъй като всеки случай е строго индивидуално, нали, по принцип се лекува. При нея ще се изчака да пробият вече 4 горе постоянни зъби и шестиците, т.е. в едно смесено с зъби, някъде между 7 и 8 годинки и ще се поставят шинички. И аз се усмихни. Аз пък те харесвам много. Ама тя шини има страхотни. Да. Има, виж какви има шини с картинки, с ягодки, с барбита и с всякакви сърчица. Казвам, ти не е въобще пък чак толкова страшно. Аз съм готова да посрещна и Ерика. Ето сега имаме следващата. Ния, само да видим. Айде сега. Първо да видя усмивката. Ерика? Ерика, на колко си години ти? 7. Ерика ще бъде първи клас. Вече колко зъба си сменила? Много. Много. Не чак толкова много. Доктор Хасара каза, че не са чак толкова много. Тя даже те разгада. Преглътни. Затвори, преглътни. Сега Ерика има също едно неприятно пъхане на езика между зъбките. Къде си пъхаш езика ти между зъбките, бе? Стисни. Затвори. Очаква се пробива и затварянето на захапката. Но ако продължи неправилното поставяне на езика между зъбките, преглътни моето дете. Стисни, преглътни. Ето. Преглътни, ти си останала зъбите и преглътни. По принцип езичето за най-голям се отвори зад централните трести. Винаги съм казала, отзад няма да пипам сега в момента, но тя може да отвори захапката. Това е един вреден навик. А не те чувам, кажи ми го по-силно, че не те. Значи, тя интерпозира езика между зъбите, което в последствие, ако не се отстрани този вреден навик, може да доведе до една отворена захапка в бъдеще. Заради това винаги казваме, необходимо да се посети ортодонт, да се вземат съответните съвети, за да не се стига. В момента рано е и при нея за апарат. Рано е за апарат. Да, но трябва да се направят няколко миогимнастични упражнения, за да може да се... Какви упражнения? На какво му казваме такива упражнения? Примерно, какво могат да правят родителите, които... В случай при нея трябва правилно да се постави езика, да се научи, когато преглъща, езичето да бъде в горната челюст, пак казах, зад централната тръстика. От вътрешната страна. Точно така. Зад централната. Нагоре, за централната има една като пъпчица, казва се папила инцизива, буквално там. Има, нали, с едни ментови бомбончета се купуват, преглъщат се, смуче се и по този начин. А какво правиме, когато... Благодаря ти, Ерика, вълшебна си. Когато, няма да казвам на някои от нашите модели, но има зъбчета, които са леко закривени навътре. Те трябва ли да се избутват или езика сам ще си свърши тази работа? Не разбрах при кого? Я да видя. Да, тези вижте на Ерика има някои от новите зъбчета, които са леко навътре. Значи в началото, когато зъбчето е една трета, може с езичето да се избутва, но това няма да даде напълно перфектен резултат, тъй като при нея очакваме растеж, но тя ще стигне с най-голямо съжаление пак до пластинки, т.е. за шинички. Значи ще повикам още един бъдещ първолак. Това е Филип. Заповядай, Филип. Филип, ще видим сега и неговата уста и вълшебна захапка. Филип, здравей, бе. Аз усмихни малко, бе. Кажи ми, на колко си години? На 7,5. 7,5? Леле, голям мъж. Показвай зъби сега. Усмихни се. А Ваята показа вреден навик. Затвори. Ядене на молив. Не, както дъвчеш дъвка. Стисни. Оп, цъп. Да, я да видим. Затвори слънчите. Не, значи отвори миличко.
Стисни. Затвори. Филип. Какъв му е случай на Филип? При него в момента има едно отстояние между горните и долни фронтални зъбки. Нека родителите да забележат дали той прехапва долната устничка. Ето, това е един вреден навик, пак казах, защото в последствие вредни няма какво може да получи. Виждаме вреден навик, Ерика, дъвче, език, той прехапва устна. Да, масово. Това могат ли майките, когато го забележат от ранна възраст, да предотвратят? И ако са го забелязали, много по-рано да го нямаме този проблем. Абсолютно. Ще носиме ли шини и брекети с Филип? Ако не се отстрани проблема, категорично да е също. Филип, спри вече да всяко трето дете. Просто има някаква деформация. Стигнахме до моделите. Имам предвид по-възрастните модели. Това е Тони. Седи Тони. Я се усмихни. На колко си години? На 8. Тони е вече възрастна. Ти ще бъдеш който клас трети, нали? Да. Дай слънчето. До сега ходила ли си на ортодонт? Не. Ето това се казва работеща майка. Да. Затвори. Стисни моите дете, както дъвче дъвка. Какво забелязваме при Тони? Отвори моите дете. Чакайте. Затвори миличка. Затвори. Не. По-назад. Как дъвка, как дъвчеш. Да. Стисни. Е така. Тони се е притеснила. Тони, спокойно, миличка. Няма проблем. Тони няма проблем. Не, момент. Не, исках да кажа, няма проблем за нея. Сега, и при Тони ето езичето. Вижда демонстративно. Виждате ли? Не те чувам. Какво казваш? При Тони също проблема е в езичето. Преглътни моето дете. Стисни и преглътни. Стисни и преглътни. Стисни и преглътни. Ирена, ще те моля малко по-високо да говориш, по-силно. Значи, при Тони имаме една кръстосана захапка и също неправилно поставяне на езика между зъбите. Неправилно поставяне на езика между зъбите и кръстосана захапка. Видимо е разстоянията между горните фронтални зъбки. Видимо как се... Я да видим френолунчето. Езичката е нормална. На устничката, но затвори, Тони. Затвори. Още малко по-назад, моето дете. Ето, виждате ли как кръстосва захапката? Това е втори млечен, втори постоянен. Кръстосана захапка, това е когато предните зъби отпред покриват, а назад се изместват пък в обратната посока на покритие на зъбите. По принцип, горните челюсти е нормално да покриват долното. Когато долните зъбки покриват горните, тогава... И това как се лекува? Как се оправя? Зависимост от възрастта. При едно смесено с зъби, с пластинки, шини, апарати. Естествено, в постоянно с зъби, Има ли генетично, примерно, изнесена долна челюст напред? Да. Значи генетичните деформации са прогенията, т.е. долната челюст, когато изнесе напред, прогнатията, когато имаме преразвитие на горната челюст. Кръстосна захапка също е тясната горна и долна челюст, т.е. компресията в захапките също са генетични деформации. Ами да, има доста генетични деформации, които се наследяват. Доктор Касара, кажете ми, когато една госпожица е толкова голяма, ти си на колко години? 11. На 11, като Мия. Късно ли е те първа да се мисли за шини или брекети в случай, че има нужда? Само давам пример с Мия, иначе не знаем все още какъв нека само да е случай. Последно. Значи, аз ще кажа кога се носят брекети и шините, но нека само да погледна Мия. Много си красива ти. Затвори моите дете. Стисни слънчете. Не, само извинявай, че така. Затвори моите дете. Стисни. Ето виждам отстоянието във фронта. Стисни миничко, стис. Да. Дълбока захапка също е при нея. Казвам, дълбока захапка е също при нея. Със състояние във фронт. Нищо, ти ще го смениш. Току-що ти се разклати зъба? Да. А какво правим сега? Ще го вадим ли? Не, моля те, не дей. И на теб ли ти се клати? Еми, това е проблем на възрастта. Можеш ли по челюстта, по това, което видя, да познаеш кои са сестри? Тук така ли? Да, имаме Тони и Мия, които имат ли еднакви проблеми или не? Да, до някъде да. Само да кажа, при нея пак дълбока дистална захапка, пъха долната устничка, заради вече създаденото отстояние между горните и долни фронтални зъби, пъха устничката и с това ще изтегли предните зъбки още по-напред. Просто, Мия, не трябва да си смучиш долната устна. Просто престани с долната устна. Затова казваме, родителите все пак няма как. Винаги по метода на убеждение. Какво? Чрез метода на убеждение родителите нека да правят непрекъснато забележки, за да може да се Всичките модели могат да отидат да си играят, като чакам Ани да дойде при мен. Сега, защо оставих Ани? Защото, както виждаме, Ани си е вече с кутийка. Ани е дете, което е на колко години, Ани? На 5,5.
На 5,5 тя вече е с шини. Ти я познаваш добре. Разкажи ни какъв е случая на Ани. Да. Сега Ани дойде с една много дълбока дистална захапка, отстояние на между горната и долната челюст повече от 10 мм, което наистина налага, тъй като винаги казваме, апаратчетата се поставят и шинчките в по-късен етап. Вече когато имаме 4 горе постоянни зъби и 6-те. Но има случаи, които се налага по-рано лечение. Някъде на финалната права ще се засекат, Гала тръгна да ги посрещат, те да идват. Ние продължаваме с прегледа на зъбите. Един важен момент, ортодонтския преглед. Защото за това да бъдете с красива усмивка, която отваря заключени врати, както се знае, или как казваш, красивата усмивка е ключа към вашият успех. Е ключа към успеха, но ние трябва от малки да се грижиме за красивата усмивка. Стигнахме до Ани, твоя пациентка, разкажи ни за нея. Тя от февруари идва при теб. Носиш шини, носиш ли ги редовно? Да. Ани, можеш ли да ни покажеш какво си носиш в кутийката? Това твоите шини или ти са? Отваряй кутийката. Ето, какво представлява? Можеш ли вече сама да си ги слагаш? Да. Айде, отвори ги да ги види камерата и да си ги сложиш, държа кутийката. Ти ги сложи. Така. Покажи какво правят. Сега можеш ли да отваряш уста? Разкажи ни, доктор Хасарая, какво представляват шините? Те са разлика от брекетите, могат да се махат, да се сменят. Кога е подходящо да се слагат шини? Значи, пластинките, шината, това е жаргонно казано, по принцип се казва пластинка. Това е снемаем подвижен апарат, който се маха и се сваля. Задължително се носи в къщи през нощта, желателно е и през деня. При него сега неприятното е, че малко се получава едно фъфлене, но пък се поставят в смесено съзъбие и в леки форми, когато имаме постоянно съзъбие, и в индивидуални случаи, както при Ани, в млечно съзъбие, т.е. корекцията на ортопедичния Искам да ти кажа, че голямата ми дъщеря е с шини. Аз нищо не разбирам. Нищо не разбирам. Може би това наистина е проблем. Да, но пък в крайна сметка те са много функционални в едно смесено съзъбие, тъй като самите тъкани по-бързо е развитието на челюстите и имат много хубав резултат и действие. Нека да разгледаме тези шини, които имаме тук, защото можем да кажем, че по мое време, верно е, че тогава даже хората вече току-що бяха измислили тези шини, но нямаше такива картинки. Ето тук виждаме. Това е бариера за езичето. Бариера за езика, така ли? За да може детето да свикне с това, което преди малко говорихме, превреден навик. Виждаш ли, ето как тук има бариера метална? Това е на метода на условния рефлекс. Спира се действието на езика, пъхането на езика между зъбите и детето след 4-тия до 6-тия месец вече го отстранява. Тук имаме стандартна класическа разширителна пластинка. Почти при всяко дете имаме зъбно-челюстно несъответствие. Това, което казахме, едри зъбки, малко челюсти и липса на място за правилното подреждане на постоянните зъби, които още са в пробив. От днешните прегледани, кои ги трябваше да носят шини? Най-голямата Мия. Да. И другите им казахме, че още са малки за тях, но при Мия, примерно, какво трябва да направи? Трябва ли да спираме езика? Не, тя смучеше долната усничка. Но категорично, когато се постави пластинката, неминуемо няма как вече да се пъха, защото става трудно пъхането на долната усничка между зъбките. Иначе тези другите са такива, които си приличат, просто различното е, че вече има мода. Цветове, картинки, футболни топки. Това ми е някакво странно или това просто са като... Това е тип двучелюстен апарат. Може да не го покажеш ти? Това вече, значи, тук е комбиниран апарат. Води до подреждане на зъбките в горната зъбна редица, подреждане на зъбките в долната зъбна редица и съотношенията между челюстите. Това, което казахме, когато долната челюст е преразвита, недоразвита или обратно. Тук гоним вече така наречено съотношенията между челюстите. Значи с пластинка се подреждат само зъбките в отделната челюст, а с апарата вече говорим за корекция на захапката. Добре, не могат ли някакси нарушенията в растежа на зъбите, това дали са кривички или не, или захапките, да се оправят от естествения растеж на челюстта? С времето сами да се оправят. Защо трябваше на 5 години, примерно, Ани да сложи няма шини? как. Специално за Ани е друг въпрос, но като цяло няма как. По принцип много често родителите казват, окей, нека да оставяме децата, те ще си се наместят зъбките. Това не е вярно в никакъв случай. Мястото, което спечелваме от смяната на млечни с постоянни зъби, не е достатъчно. Има едно наваксано място само при петите млечни долни зъбки, което е около 2 мм, но то е крайно недостатъчно. Значи не
можем да разчитаме, че с времето, чрез растеж ще се оправят нещата от само себе си. Няма как да стане. Добре, от какво зависи, няколко пъти казваш, това не е за шини, това е за брекети, това е за брекети, това е за шини. От какво зависи, да те заведа при кафето? Кога да използваме шини и кога брекети? Значи брекетите по принцип те се лепят върху зъбките трайно, не могат да се махат. Това е в превод. Брекет означава ключалка, която се... Ключалка? Да, в превод, която се включват различни видове дъги. Действат естествено на 100%, тъй като самия брекет действа в триизмерна позиция. Той се мести зъбчето надясно, наляво, напред, назад, нагоре и надолу. Зависи как ти го направиш. За разлика от шиничката, която мести зъбчето наляво, надясно, напред и назад. Възможностите на брекетите са много големи. Няма строго определени случаи, в които се налага брекети. Дори съвременната ортодонтия прекалено много е развила поставянето на брекети и при възрастни. Така че няма строго определена деформация. Можем ли да кажем, примерно, че когато все още има млечни зъбки или както ти го наречем смесено с зъбие, такива случаи е препоръчително, като че ли да се сложат още шини, а брекетите вече са при постоянните зъби в една по-късна възраст. В крайно смесено с зъбие е желателно да се поставят брекети, естествено и в постоянно с зъби, защото брекети се лепят на постоянни зъби. Но в крайно смесено с зъбие, да, няма никакъв проблем. Виждаме на екрана няколко вида брекети и там вече като че ли има мода. Видяхме една твоя пациентка, която даже изслагаш някакви лилави ластичета между тях, защото беше облечена в лилаво. Да, точно. Добре, но съм забелязала, че има различни видове брекети. Сложихте да пиеш кафе, обаче пак ще върна. Или можем да си ги вземем. Не, няма проблем, те са много така. Виж сега, ето, примерно тези са... Това са металните брекети, като типове брекети, видове са метални, естетични. Метални, естетични, вътрешни брекети. Металните биват, естествено, метални. Това са тези, които знаем и които от най-старо време сме виждали. Стандартната система. Папа, отидаха, разглобих. Това е какво? Това са пасивни самолигиращи брекети, но в последствие ще говорим за тях. Добре, това са? Това са комбинирани брекети, които са метални. Да, това са метални брекети и това са вътрешните брекети, които са, това са невидимите брекети. Как така невидими? Виж, никога не съм знала, че ти отвънка виждаш една красива усмивка, обаче отвътре штранг. При тях важи мотото: не крийте зъбите зад брекетите си, усмивката зад брекетите си, а крийте брекетите зад усмивката. Така че те са наистина най-невидими. Слагат се отдолу и всъщност какво при тях е явно на принципа на затягане и сбутване. Да, същия принцип, както с външните брекети, но просто са невидими. Няма как, има пациенти, които не желаят да се вижда. Естетичните биват керамични, сапфирени, композитни. Вече такива модификации има, че... Най-различни виждаме на екрана даже и шаренките. Виждате ли колко са красиви и модерни? Добре, исках да те попитам кога се слагат брекети, в смисъл лекаря ли определя дали да бъдат вътрешни, външни или това е избор на пациента? Не, категорично ортодонта определя какъв тип брекети са най-подходящи в зависимост от деформацията, защото примерно има деформации, които не са подходящи за вътрешните брекети, колкото и пациента да иска. Предупреждаваме, казваме, така че, ортодонта преценява. Ортодонта преценява, това, което имаше мои познати с притеснение, трябва ли да се вади зъб, за да, като се сложат брекетите, на мястото на извадения зъб да се наместват с другите? Вече мога да успокоя родителите, че има вече нови брекети, които реално при тях вече отпада или се свежда до минимум необходимостта от вадене на зъби по ортодонски показания. Това са пасивните самолигиращи брекети. Самолигиращи брекети. Това са тези, които ти ми ги показа, нали? Точно така. Кои са те? Ето сега ще ви покажа. Те са с капачета, с клипче, отварят се. Ето така. Какво ги правиш тях? Защо ми ги рисуваш сега? Не, само искам да покажа по начина, по който те не са конвенционални, т.е. не са с ластичета, с лигатури. Я ми покажи какво правиш, че не ги виждаш. Отваряме капачето. Хоп. Те са с капаченце? Да, и с капаченце. Това са пасивните самолигиращи брекети. Значи при тях използваме биологични сили съвместно с лицевата мускултура, с бузите, с челюстите. Движат коронка заедно с корен. Положително влияние имат върху пародонта, съкращават времето за лечение
И това са единствените брекети, които при тях се свежда, пак казах, до минимум ваденето на зъби по ортодонтски показания, използването на хедгери, шапки, екстраорални апарати, бързо пълнотинално разширение, т.е. на непцето има. Има ли значение, понеже ни гледат повече родители на деца? Рубриката е детска. Има ли значение възрастта, при която да слагаме тези? Не, в никакъв случай. Много модерни брекети. Пак казах, брекетите слагат при постоянно със зъби и в крайно смесено със зъби. Колко време? Колко време да обясна аз на моята суетна дъщеря в пубертета, че ще ходи с Времето за лечение се определя от тежестта на зъбно-челюстната деформация, от структурата на коста, от колаборацията на пациента. Много е важно да имаме съдействие от страна на пациента. От общия статус на организма, от пародонталния статус, това дали пародонт е поддържан, дали венците са възпалени или не. Значи много, както се казва, много неща зависят от времето. Естествено, тежестта, една тежка деформация се лекува за по-дълго, за 2 години, примерно 2-3 години, в зависимост от деформацията. Една по-лека, примерно минималният период активен за лечение на една деформация, т.е. за изправяне на един крив зъб е 6 месеца. Максимално горе-долу до 2-3 години, защото тенденцията е да се намалят времето. Искаш да ми кажеш, че аз само 6 месеца си ходя с брекети и след това... Не зависи от деформация. Да, защото един крив зъб, за да се изправи, е 6 месеца. Последствие вече работиме върху захапка до примерно година. Ние имаме даже невярващи за мене снимки на преди и след, които ти ни ги донесе. За колко време те... Абитуриентка е била тази твоя пациент? 5 месеца първата, да. Това е латерогнатия, изместван долната челюст на страни. Доста криви зъбички, които след това... 5 месеца постигнат резултат. Беше абитуриентка момичето и нямаше. Това е кръстосна захапка. Ето тук. Извинявайте, тук всеки зъб си е някъде си. Да, категорично. Това са наистина така сериозни случаи. И това с брекети? Да, с брекети се постига. Значи, пак казах, няма нещо, което да не може да се постигне с брекетите. Те се лепят върху зъбките, действат трайно 24 часа и резултата при тях е гарантиран. Имам ли нужда да крещя в брекети? Не. Перфектни зъбки имате. Ето това е. Добре, а има ли някакви странични ефекти, някакви неудобства? Знам, че не могат да ядат твърда храна и почистването е по... Значи, две са нещата основни, които изискваме при лечение с брекети. Едното е поддържане на перфектна орална хигиена, задължително миене на зъбките след всяко хранене. За тази цел вече ние даваме специални четки, които се поддържат с тях. И второто е по-внимателно с твърдите храни. Да отидем при нашите пациенти. Не могат да отрека риска от отлепване на брекета, връща се резултата и естествено забавяме времето за лечение. Цяло семейство си имаме с брекети, вълшебство. Да. Това е. Нашите пациенти легнаха тук. А има ли някаква болка при брекетите? Това самото натискане, придърпане? При силно криви зъби, леко така изтръпване в началото може да се получи категорично, докато се наместят така наречено зъбките и то само в началните етапи, началните дни. Заради това препоръчаме хапване на по-кашеви храни, смисъл пюрета, по-мекишки, първите 2-3 до 5 дни. Вълшебство, слагате брекети и сте и на диета след това, нали? Да. Така, момчета, кажете сега, вие знаете ли как да си поддържате зъбите? Миете ли си зъбите редовно? По колко пъти на ден? Филипе? 2 пъти. 2 пъти? Абсолютно. Сладки храни обичаш ли да яде? Айде сега. 1 път, 2 пъти. 2 пъти ще бъдат вече зъбите да се мият. Трябва да има хигиена, казаха на зъбите. И сладко ядете ли? Да. Сега това вярно ли е, че сладкото разваля зъбите? Абсолютно вярно е, тъй като сладките изделия съдържат захари, които се разтварят с слюнката, образуват киселини и тези киселини неминуемо вече извличат калция и емайла от зъбчето. Естествено, кариеса е на лице. Задължително трябва да се избягват лепкави храни, такива, примерно вафлички и така нататък между храненията. Просто сладкото трябва да се внимава с него. Може би съвет е редовно миене на зъбките, абсолютно. И от страна на родителите контрол, задължителен контрол, защото много често, примерно, деца казват, аз четкам зъбките 4-5 минутки. То четка и в един момент, като се обере с сондата, се вижда, че не е изчеткало нищо. Изключително благодаря. Мисля, че сме били полезни на нашите зрители, на всички майки. При толкова красив ортодонт, аз мисля, че с удоволствие всички ще се подложат на преглед при теб. Хиляди благодарности, може да останеш при твоите пациенти. Аз имам задачата сега да ви